В душата на българина гората винаги е заемала специално място. Възпята в народното творчество, тя почти винаги е в образа на даващата, на закрилницата, на помагащата и на вечният кръговрат на живота. За гората Николай Хайтов казва: нейното очарование е очарованието на живота. Неведомата и сила е в властното и обаяние на суровата и нежна майка, която ражда, кърми, която дава и ни закриля, вдъхновява и дарява. Гората дава, пази, вдъхновява мисли и развива умения, но изисква и грижи. За преплитането на всичко това в едно място е следващият ни разказ. Както всяко вековно дърво покълва от малко семенце, дори хилядолетният варненски чинар, така и 100-годишната професионална гимназия по горско стопанство и дървообработване Николай Хайтов във Варна израства от две необорудвани стаи в модерно и красиво училище, предлагащо на възпитаниците си възможности за качествено обучение и за добра реализация на пазара на труда. В есенните дни на 1924 година за нарасналите нужди на производството на мебели, врати и прозорци в тогавашното село Долни Чифлик, днес град, е създадено Държавното практическо столарско училище. Сградата, в която първите трима учители и 15-тина възпитаници поставят началото, съществува и днес, макар и в окаяно състояние. Може би до някъде символично, тя е обградена от гора и бавно потъва в нея. По вече невидимата потънала в растителност алея към входа на училището, всяка делнична утрин са вървели директорът Стефан Стаменов, другите учители и учениците. През 1936 година, поради нарасналият интерес, училището се премества във Варна и вече се именува Държавно промишлено и допълнително столарско училище. С годините, сградите и имената, а и предлаганите от учебното заведение специалности се менят. За кратко, в началото на 40-те години, патрон на учебното заведение е и цар Борис III. Тогава се поражда и идеята за самостоятелна сграда на училището. Но докато това се случи, ще минат години. За известен период от време, занятията се провеждат в приземните помещения на училище цар Симеон I. През 1950 година днешната професионална гимназия получава първата си самостоятелна сграда, но само няколко години по-късно се налага да я преотстъпи на Висшият медицински институт. Днес Медицински университет Варна. Това налага преместване в помещения, които в настоящето се използват от школата на МВР. На това място занятията се провеждат до 1964 година. Можем да кажем, че тя е знаменателна, защото професионалната гимназия, която по това време се нарича техникум, получава своят нов дом. Дом, който обитава, поддържа и развива вече 6 десетилетия. А от 20 години училището носи името на родолюбецът, писателят обожествяващ гората, но и професионален лесовът, академик Николай Хайтов. Училището дълги години нямаше име. Много сме мислили, различни варианти обсъждахме. Но 2003 година, след като техникумите станаха професионални гимназии, през 2004 година училището отново имаше юбилей и тогава съществуваше много силна катедра по български език и литература, мастити литератори, които работиха много с учениците и обхванати от еуфорията и за празника, една сутрин най-възрастният господин Нейков, който вече не е между нас, влезе, беше толкова ентусиазиран и каза: Георгиева, ние се събрахме с колеги, обсъдихме, защо да не го кръстим Николай Хайтов? Ето, лесовът, академик, природозащитник, писател. И като че ли така спонтанно се роди тази идея, след което аз приех наистина от първия момент идеята за именуване Хайтов, събрахме членовете на педагогическия съвет, обсъдихме, единодушно беше прието, след което по официалния ред направихме постъпки в Министерство на образованието. Тогава министър на образованието беше господин Даниел Вълчев. Много бързо
въпроса се реши. Тогава още беше жива и неговата съпруга, Жени Божилова, известна преводачка. Когато официално го именувахме, тя присъства тук в нашата сграда. И така от 2004 година носи името Николай Хайтов. Трябва да ви кажа, че всички го приеха, и ученици, и самите те започнаха да се наричат хайтовци. Според Николай Хайтов, едно от най-големите удоволствия на българина е сам да замисли нещо, да го проектира, да го види в съня си, да го направи и после да му се радва. Тази сентенция е въплатена по особено красив начин в сградата на професионалната гимназия, чийто патрон е писателят. Голяма част от учебните пространства са украсени с дърворезби, които са дело на учителят Димитър Досев. Част от тях той е сътворил заедно с ученици. Украсата придава уникална атмосфера на учебната сграда. Приемствеността допълнително се подчертава от това, че преподавателят също е възпитаник на училището. Почнахме 84-та година. С интарзата, която е долу. Това е първото нещо, което аз направих лично, нали? За да можем да стартираме един вид, да почнем и, нали, оформлението, да стигнем до сега. И всяка година се прави по нещо. Първо трябва да се роди в главата. След това, после размерите както са, трябва да се направи мащаб, да го видиш мащабно, по големина, по широчина, нали, по обем, как обемът е много важно за дърворезбата. И някой път отнява много бързо, защото докато го направиш, то се изяснява веднага, нали? Но за някой, примерно, няколко дена, седмица, примерно, защото той се в главата и работи, по принцип, нали, в един момент ти светва, деца казва, нали, просто ти се изясняват нещата и само го скицираш и вече си готов, трябва да почнеш да го правиш. Първо, нали, детайлите се подготвят, нали, по размери, какво трябва, табла ли ще, фрис ли ще, нали. Първата основна работа е мебелната работа. Оттам се тръгва и след това вече се прикопират елементите, нали, и се делат. Тоест повече по способности, не е просто дали... А не, само едно в едно нещо, да. При мене има разлика от истинския, то не че аз не съм истинския, ама което се казва дърворезбър, той не се занимава с мебелна част. Значи, той дава проекта, мебелиста, който е мебел, ги правят, нали, детайлите, нещата, той само ги дяла. А пак при мен е всичко. И това е голямата разлика, защото викат, как ти го направим? Аз мога едното, мога и другото. И ми е лесно, защото го знам. Това ме улеснява, защото не се моля и не се занимавам с никой. Всичкото аз си го правя. Учениците как реагират? Значи, респект има. Хубавото, нали, хубавото по принцип, значи възпитава някакси, нещо дава. И ето толкова години стана, нямаме нито щупено, нито значи надраскало някъде. А в автора създава ли някакво удовлетворение, че всъщност той възпитава чрез... Аз в първите години, ма изобщо не съм се замислял да ви кажа. Нали, само гледах да работя, да правя. Ма как ще възпита, какъв ефект ще има? Деца вика на крена. Усещам го как, нали, има на удовлетворението и някак си, че все пак се направил нещо, то не е малко. И то не е малко, по принцип. Започнало като училище за изработка на столове и врати, през годините професионалната гимназия по горско стопанство и дървообработване обогатява и допълва предлаганите специалности, за да могат те да отговарят на търсенето на кадри за производството и бизнеса, но и да задоволяват интересите на самите ученици. Много неща се промениха още през 96-та година по моя инициатива, разбира се, с подкрепата на Регионално управление на горите Варна, и тогава беше комитет по горите към министерство, т.е. самостоятелен комитет по горите, ние въведохме специалността горско и ловно стопанство. До 96-та година съществуваха само мебелните специалности. Но предвид, че в Лесотехнически университет има
имаше два факултета, сега са повече. Аз мислих, че и тук трябва ние да дублираме на средно ниво лесотехническия. Тогава беше институт, сега е университет. 96-та година въведохме специалността горско и ловно стопанство. И ще кажа защо. Преди да постъпя в училище, аз съм работил в системата на горите, по-специално в горско стопанство Варна. Виждах, че има остра нужда от среден технически кадър, завършил техникум със специалност горско стопанство. Тогава така наречените горски бяха хора с основно образование или със средно общо образование, което не съответстваше на системата. След като въведохме специалността горско и ловно стопанство в дневна форма, дълги години ние поддържахме и задочна форма на обучение, за да може работещите в системата на горите, но без необходимото образование и ценз, да го получат. И така те от една страна се квалифицираха, от друга страна запазиха своите работни места. А в следващата 97-ма година открихме специалността парково строителство и озеленяване. Това е една изключително красива професия, която беше крайно необходима за Варна като курортен център, известен в целия свят, тъй като наред с туризма навсякъде трябва да бъде зелената система поддържана и цветна. В момента една от най-търсените специалности е интериорен дизайн. Сред преподавателите е Марина Борисова, която също е възпитаник на училището. Едно е да искаш, друго е да можеш, а пък трето и четвърто е да го направиш, казва Николай Хайтов, а настоящият учебен план и качественото преподаване дават възможност на учениците да изпълнят и четирите стъпки. Аз влязох в това училище, защото рисувам. И специалността, в която се предлагаха повече занимания по рисуване, беше вътрешна архитектура, влизаше се с изпит. И така, прекрасна специалност, аз съм влюбена в тази, независимо как се казва, дали е вътрешна архитектура, дали е интериорен дизайн, проектите и въобще създаването на нещо, свързано с дизайн на мебели, свързано с аранжиране на жилища, винаги ме е омагьосвало. Това са били любимите ми предмети, аз не мога да кажа, че съм учила, нали? Не го приемах като учене, беше удоволствие. И до сега е така и много се надявам и децата да успявам да запаля. Каква е разликата в времето, когато вие бяхте ученичка с материала, който я предават, и сега, когато всъщност този предмет вече е интериорен дизайн? На времето вътрешната архитектура беше много тясно свързана с техническите предмети. Технология, конструиране на мебели, техническо писане, техническо чертане. Много такива предмети, които дават сериозна основа и знания, за да може един дизайнер, един творец да облече подходящо, т.е. да подплати подходящо идеята си, за да не бъде нещо като опаковка красива, която е без съдържание. И действително, тъй като много от моите колеги по специална теория са завършили това училище, когато интериорният дизайн се появи като специалност, тя е повече специално стъпваща на изкуствата, с повече застъпени предмети като скулптура, рисуване, в което няма нищо лошо. Но някак си бяха изтървани тези технически предмети. Тогава доста така консултации направихме, писахме до Министерството и успяхме всъщност да върнем. Малко се оплитам във времето, но мисля, че от 2011 година плановете връщат обратно тези предмети. Сега интериорните дизайнери учат конструиране на мебели, учат технология и не са така боси, нали, казано, не става само с идеи, красиви идеи. Един дизайнер трябва да има много всеобхватни и всестранни знания. Как, да го кажем така, реагират учениците, които учат този предмет? Споделят ли с вас какво ги е насочило точно към тази специалност? Как виждат бъдещето?
О, да. Даже сега излизам от часа с моя клас, които сега са 9-ти интериорен дизайн. Разглеждаха макети в кабинета и кога ние ще правим, госпожо, казвам, в 11-ти клас има време. И те започнаха така да споделят. Аз съм правила макети в еди си кой клас. Аз обичам това да го правя от еди си къде. Тоест, това са едни деца, които го носят този заряд в себе си. Стремежа да създават. Това са особен вид хора. Как върви интереса през годините? Смятам, че се повишава интереса. Интериорните дизайнери, паралелките се пълнят на първо класиране. Просто има интерес и децата, според мен, са доволни от това, което научават. И ние се опитваме да вдигаме нивото, да им предлагаме повече знания и като компютърни програми, и като всичко, което е по нашите сили, че не е съвсем по нашите сили. Сега се надяваме този STEM център, който е предназначен точно за специалната подготовка, за професионалната интериорен и мебелно, с 3D принтери, с цветни плотери, нали, още повече да ги запали. Едно цвете може да вдъхнови дизайн, нали, ако ние успеем да го погледнем по друг начин. Опитваме се да ги провокираме. Нали. Имат идеи. Някои съвсем нетрадиционни. Нали, опитваме се да ги подкрепим, защото пък може технически да не се сещат как ще стане. Това ги плаши, нали, примерно. Това е много трудно, няма да мога да го направя. Чакай да седнем, малки стъпки, на части да го разбиме. От сложното ще извадим малки стъпки, накрая ще го сгубим и ще стане. И така. В този аспект, това, което говорихме в началото, че чисто техническото образование... Полезно, помага. Много. Много полезно. Трябва да са технически грамотни. През част от своето съществуване, училището е разполагало с собствена производствена база. Учениците са създавали различни изделия от дърво, които са били предлагани в търговската мрежа. В последните десетилетия, по обясними причини, тази практика вече не съществува и възпитаниците от редица специалности са загубили възможността да практикуват в конкурентна среда. Но ръководството на училището намира начин всеки, който иска да практикува занаята, да може да приложи уменията си. Дуалното обучение дава възможност учениците да учат и да работят по специалността си, да се усъвършенстват в частни компании. Защото, както казва Хайтов в Диви разкази, има ли майсторлък, парите сами ще дойдат. 2016 година се заговори упорито за дуална форма на обучение или, както се казва, обучение чрез работа. Нищо ново под слънцето. Когато беше техникум, учениците работиха и даваха серии от ученическо производство. Един вид то беше обучение чрез работа. И както казват, ученически завод. Аз не сварих това време, но непосредствено след него бях в училище. Дуалната форма дава възможност за връзка между професионалното образование и бизнеса, което е изключително важно. Защото винаги съм казвала, че съществуването на професионалното образование само за себе си няма стойност. Професионалната гимназия е тази, която дава знания и умения на учениците, но тя е длъжна да проправи пътя на ученика към неговото работно място. Тогава гимназията е свършила работата си. И 2016 година ние пробирахме дуалната форма на обучение. Тук е мястото да кажа, че работодателите много трудно ни повярваха. Но ние отидохме при бизнеса и казахме: дайте да работим заедно, помогнете нашите ученици да стажуват при вас. Тъй като вече технологиите и техниката в мебелната индустрия много напреднаха. Едно училище не може да си разреши да закупува всяка година машини за хиляди левове, която до 2-3 години вече е морално устаряла и трябва да се замени с нова. А в производството това се случва. И така, тогава си спомням, само 4 фирми работодатели ни повярваха, община Варна дофинансира и ние пробирахме дуалната форма на обучение.
видяхме, че тя работи. Следващата година ние вече реално въведохме дуална форма на обучение и с 10 фирми сключихме споразумения и договори за сътрудничество и за изнасяне на нашите ученици да работят и да учат във фирмите. И ето от една паралелка, сега имаме 9 паралелки дуална форма на обучение, което е една трета от всичкия брой паралелки в училище. По този начин ние затвърдихме връзката с бизнеса и от тяхна страна получаваме голяма помощ и подкрепа. Ние бяхме първото професионално училище в регион Варна, който въведе дуалната система на обучение. И мисля, че това е бъдещето на професионалното образование. Не случайно в силно развитите европейски държави, като Австрия, особено Швейцария, и тук ще свърже и с проекта, по който сме работили, Италия, Германия, дуалната форма на обучение от години се практикува и това са индустриално развитите страни на Европа. Повече от 5 години работим заедно с гимназията. Имали сме над 40 ученика. Къде по-добри, къде не е то до толкова, но все пак ние сме дали нашия принос да ги обучим. Ако са отишли да работят в бранша, това е успех. Какви са ви впечатленията по принцип от дуалното обучение? Все пак от доста години споменахте и немалко ученици са преминали през вашата фирма. Доколко подобни идеи са полезни? Значи категорично мога да заявя, че няма друг вариант на обучение. Ходили сме на практика по програма Домино в Швейцария да видим там как се случват нещата. Разбира се, там се случват малко по-добре, малко по-нормирано. Но се надяваме, че и при нас дойде друга програма за обучение няма. Т.е. само теорията в училище не е достатъчна, а да ги учим на работа без теория също е невъзможно. Какво според вас трябва да се допълни, да го кажем така, за да може по-лесно да протече процеса? Споменахте, нали, в чужбина сте повидяли как стоят неща. Относно допълването, идеята е, че учениците се запознават с високотехнологични машини, които не разполагат всяка практика в училище и се учат, виждат как се работи на тях. Нали, едно времешното дърводелство няма нищо общо, сега са меблисти и голяма част от знанията са свързани с работа на компютър, за да можеш да работиш за напред. Нещата са автоматизирани, роботизирани, голяма част от тях, но се искат и знания по теория. Минуса в дуалното обучение е това, което видях навънка, че за учителите също е нужно, може би известен период от време да ходят и те на практика в фирмите, може би 2 седмици в годината, месец в годината или на 2 години, за да могат да се запознават с нови технологии от към машини, от към сглобки и така нататък, за да могат да учат децата на теория, а ние да ги учим на практика. Как виждате дуалното обучение в бъдеще? Ще се развие. Друг вариант няма, пак казвам. Единственото нещо, което става все по-скъпо платено, е труда, който може човек да свърши с двете си ръце. Практиката, която можеш да придобиеш в техникума и съответно в фирмата, в която работиш, е безценна. След това могат да ходят да си учат, да се пробват, което искат, но занаята си е занаят. В Германия този процес първо е навлязал с доста години, е доста по-разпространен от висшето образование. Доста повече кадри избират този тип обучение, нали, дуално обучение, чаракуване, започват доста млади, някои още от ученическа възраст и нали, това комбинира двата процеса на учене, теория и практика, нали, да могат да го видят, да го пипнат с ръце и да се научат на самия занаят, така да се каже. Да. Тук във фирмата има ученици от професионалната гимназия по дървообработване във Варна. Как оценявате в самата фирма това нещо? Имате ли наблюдение как се справят? В процеса споменахте вече автоматизиран и
те в началото само с гледания, да го кажем така, се учат и прилагат знания. Видяхме какво машина. Няма по-добър учител от практиката. Със сигурност има какво да се научи. Стига дадения кадър да има желание да го научи. Винаги би било полезно да му се даде поле за изява, както за бранша, така и за така и за самия кадър. Освен дуално обучение, от години екипът на професионалната гимназия работи активно и по осъществяването на различни проекти с цел подобряване на възможностите за обучение, за освояване на нови умения на възпитаниците, за обмяна на опит. Навръх 100 годишнината на училището, поредната група ще извърши работно посещение в Португалия за близо месец. През последните 5 години ние сме работили по 12 национални програми. Работили сме по 2 европейски проекта и също по една оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж. Всъщност сгреших в европейските проекти, 9 са, 2 са в последните 2 години. И тук е място да кажа, че най-силните проекти, по които сме работили, е бил българо-швейцарския проект за въвеждане на дуална форма на обучение. Ние участвахме и в Домино 1, така се казваше проекта, и в Домино 2. Сега очакваме в следващите месеци да заработи проект Домино 3, в който отново ще се включим. След този проект силен беше проекта за професионалното, това беше проекта по линия на Министерство на образованието за насърчаване на професионалното образование. Сега, миналата година, 2023, кандидатствахме по Еразъм Плюс и спечелихме проект за нови технологии в мебелната индустрия, горското стопанство и парковото строителство в Португалия. И на 2 юли заминава група от 30 ученика да стажуват в чужбина. Само преди 10 дни ме информираха, 24-та година кандидатствахме, 25-та година ще замине друга група за стажуване в Сарагоза в Испания. Там учениците, освен освояването на нови технологии, се запознават с младежи от Европа, обменят свои мисли, там талантите се показват и се създава едно европейско приятелство. Учениците ще бъдат там в град Барселош, на много кратко разстояние от Порто, един от най-красивите градове в Португалия. Ще имат 4-седмична практика в различни фирми, според специалността, която изучават в училище. Как изобщо стигнаха до там да бъдат включени в групата, която ще пътува за Португалия? Това е един сложен, вероятно, за тях процес, защото те първо трябва да отговарят на определени условия. Трябва да имат... Да почнем от там, че проектът е предназначен за ученици, които са навършили 16 години. Имахме и много кандидати, които искаха да дойдат, но нямат тая възможност, заради това, че не са навършили още необходимата възраст, но предстоят и други проекти, надяваме се да се включат. 16-годишните ученици трябваше да докажат, че се справят добре в училище с професията, която изучават на теория и на практика, според класа, в който са в момента. Английският трябва да е на едно относително добро ниво, тъй като в Португалия работният език е английски. Те се явяваха на интервюта пред комисия, имаше подбор и избраните 30 души трябваше да посещават и часове по предварителна тематична интеркултурна подготовка, английски език. За наша радост се справиха успешно, имат сертификати и това вече им отваря пътя към мечтаната практика в Португалия. Ще живеят в кампус, който се намира близо до град Барселош. Предвидена е и богата културна програма. Ще посетят град Порто. Ще разгледаме и други известни места. Ще видим
предполагаме и Атлантическия океан, нещо, което и за нас е ново. Ние също не сме имали такава възможност до сега. Надяваме се в рамките на тези 28 дни да съберем много нова информация, да се запознаем с много хора, тъй като мястото, в което ще бъдем настанено, е международен кампус. Обикновено има поне 5-6 нации, които пребивават там, така че ще завържем, надяваме се, нови приятелства и познанства. Споменахте всъщност, че доста желаещи имало и подбор е бил много сериозен. И че живот и здраве тези, които не са навършили сега години, дай Боже, ще имат вероятно, ще имат възможност и в бъдеще да опитат. Всъщност, децата как реагираха на това своеобразно състезание по ваше наблюдение? Имаше допълнителна мотивация да учат повече, да са по-редовни в часовете, за да отговарят на определени критерии. И освен това, че и тази година имаха шанса да участват, те знаят, че и за следващата година предстои следващ проект и това ги мотивира допълнително да са добри, максимално добри, за да имат шансове и за следващ проект. Те започнаха и да си помагат, въпреки че са от различни специалности, и обикновено децата, учениците се познават в класовете си, в специалността си, но това им даде възможност да са заедно тези 30 души, които всъщност предстои да живеят заедно за един немалък период от време, да се опознаят, да започнат да си правят някакви планове, да проявяват инициативи, дори предполагаме, че ще направим и някаква българска вечер, като отидем там да представим все пак и нашата култура. Нашите ученици им получават, така смея да кажа, много добра професионална подготовка, но е хубаво да бъдат видяни и други практики, които се реализират на територията на Европа в различни държави в сферата на техните професии. Този проект, по който съвсем наскоро ще бъде реализиран, да е ориентиран към всички наши ученици от всички професии. Училището обучава ученици по професиите интериорен дизайн, мебелно производство, горско и ловно стопанство, парково строителство и озеленяване. И всъщност ще има малки групи от всяка една професия. Там пък стажовете ще бъдат проведени в фирми от съответната сфера. Вече знаем кои ще са фирмите, колко деца ще приемат, каква точно е спецификата на работата във всяка една фирма, работното им облекло дори. Вече на място, организацията на работа, така че ще видим на място по-конкретно какво се случва. Не очакваме някакви изненади, но винаги е добре човек да си свири часовника и да види нещо по-различно. Самите професионални дейности по проекта са едно, но и чисто физически пътуването е предизвикателство, престоя там. Те ще бъдат в рамките на 28 дни там, без родителите си, нали, сами. Тоест, вече възникват и някои битови въпроси. Така че ще е интересно. Освен професионалния, ще има и чисто житейски опит. Абсолютно, да. Смятам, че ще се повиши нивото им на социализация определено. Чрез съвместна работа с Община Варна по друг проект по Европейската програма Региони в растеж, през 2018 година бе извършен основен ремонт на учебната база и бяха обновени всички работилници, кабинети и учебни стаи. Дните минават, а годините летят, казват хората. Преди век, в две скромни стаечки, трима преподаватели и 15-тина ученици поставят началото с една специалност. Днес училището събира десетки преподаватели и стотици ученици в няколко корпуса, а специалностите са изключително разнообразни. 100 години. Над една трета от тях са пред очите и в спомените на инженер Мария Георгиева, първо като учител, а в последствие и като дългогодишен директор. Тя споделя, че поглеждайки назад, изпитва удовлетворение, защото съвместно с колектива са успели да издигнат гимназията на по-високо ниво в образователната система. А как виждам училището в бъдеще? Виждам го да се запази
и да се развива. Виждам нашите ученици след години да бъдат учители, защото само човек, който в младежките години е усетил атмосферата на училището, може да го запази и да го развие напред. Виждам, че специалностите, колкото и да са традиционни, те ще се развият вече в иновативна посока. Следващата година тук ще има специалност компютърни технологии в мебелната индустрия, защото производството е свързано с компютъризация, с роботизация, така че училището го виждам, че ще се развие в иновативно отношение напред. И пожелавам наистина младите хора, които влизат, да принадлежат на институцията, в която работят, и да мислят за нейното развитие.